Здравейте, фенове на канала на Змей Горянин. Днес ще ви покажем резидби за това една черешка, за рязане на череша. Виждате една хубава черешка с мартиничка. Това е една хубава ябълка. Резидба за рязане на ябълка, която ще бъде комплексна, санитарна. Също така за прореждане, за подмладяване. Ето виждате още една черешка, пострадала е, може да видите тук какви щети е нанесъл снега и това нещо ще бъде отстранено. Ето виждате тук друга черешка, която е много голяма, но също ще трябва да бъде подложена на резидба. И тук е една голяма хубава ябълка, която и ние ще проредим короната. Това са нашите дървчета. Ето имаме тук още едно дървче, една друга ябълка и тук имаме една суха ябълка, която ще отрежем. Това е в днешния епизод. Ще ви покажем, т.е. в следващите клипове ще ви покажем как тези ябълки и тези череши са подрязани. До скоро!